生。
Aliçko. Се. Ако обичат всички гости, нека да се седат по местата от името на Личко. Значи Аличко има желанието всички гости да се седят по местата. Да слушаме малко, има тук млади хубави таланти. А, глупости, няма да ги работи. Хачко и Шишо. Шишо, елате тук малко пред мен, моето уче. Значи оркестъра се показва над 25% тая вечер. А, малко, опрете се. Бе. Вие още не го знаете, човек, чакайте да малко. След малко ще ви еде на пръв. Тъй, че се опрете. Генчо Жука. Да не бъде, Генчо Жука, дори, че каркет. Нещо хубаво, някой шоу така, да погледнат хората. Айде, момчета. Thank you.
Он гиндюс от неговото семейство 150 евро. От Илиян 100 евро. Да са живи и здрави. Дялото команда е един баташ питък. От Велите от неговото семейство 150 евро. Айде ли хубав кичек за тях? Баташки кичек. Айде учете. Засвете свечало. Специално. Баташки кичек.
баташка. Thank you.
Thank you.
яша ли, яша! О, че, че! Yeah.
Спеваме Русенска Донова оригинално. Продължаваме оригинално за всички русенци, Яша Русе! Значи се извинявам, преди малко Зулкер, че беше някъде навънка. Да го поздравим и него и ще почнем с подаръците. Зулкер, че какво искаш, бата? Се, айде, капа мазер. Кючек, кючек, кючек. Кючек, кючек. За мой брат, Зулкер, че... Момчета, стоп! Деветка, момчета, ти...
Сега всички да седят по местата, започваме с подаръците, но може се той да има игра, да има време и гатал. Започваме с дядото, дядо Шери. С дядо Шени, ожигал беше, добре дошъл, вате. Ами не сте, сам бир си не сте. Айде, Никола, кючек за дядото. Оркестъра, малко по-тихичко сега. Айде, Никола, кючек. Чека испаньола. Благодарим. Айде, дядо Шени. Ако обича котията тук до мене.
Дядо Шеди почва с 200 евро, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 евро започва дядо Шеди. Давай, кичека! Еша! Тук от дядо Шери 1000 евро. Продължаваме. 1100, 1200, 1300, 1400, 1500 евро от дядо Шери. Продължава. Давай. Дошени 2000 евро. Алкъш, да е жив и здрав, дядо Шени. Той иска да казва, това са малко. Мучката ми са малко. Живота си да ги дадам, това е за мучката ми. От сърце ги дам. Дядо Шени ги дава от сърце за своята внучка, да е жив и здрав. 2000 евро приключи дядо Шени. И един хубав ключек специално за дядото. Дядо Шери, да е жив и здрав. Айде сега другия дядо. Дядото и бабата, да. Ож гел мишин, жедагам. Десет евро за викача. Десет евро за... За колежката и за тебе, за Фояда и моето момиче. А, така. 10 евро за Шишо.
10 евро за камерата и някой да се сети за камерата й. 10 евро още за чантата. Браво! Много чанта ли слага? Да са живи и здрави. €200 Галя Импорио. Заведението. Един подър специално за Галя. Един плевенски кичек. Иди плевенски кичек. €150 от Валю Тигара. Офенба. Един лек кичек за тях. Благодарим. Сега на дядото и на мамата е реда. 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 евро от дядото и от мамата да са живи и здрави. Давай ли кичейк? Дядото е на мамата. Айде, Войчо! Войчото! Айде, Рики, чек за Войчото. Ако обича Войчото, да дадат гранада свинга. Искам тебе, тебе и тъпо. Дай и тебе! И аз съм тук. На Войчето, приятелите всички тук. Една хубава музика на оркестъра. Антон, Елчихин и Персиан. Айде! Ашиф и Хаят също.
Плещаме, уйча! Ако уйча Сецко да дори тога! И със ски Сецко! С 500 евро започва Вуйчото! Най-добрият кишек за Вуйчото! Давай, колеги! До тук 500 евро! Още 500, 1000 евро от Вуйчото! Да и живи здрав, сега е малко има карантини, маратини, скумри и той. Един кичек за Вуйчото, 1000 евро! Давай! Той ще дам още малко! Лучото, 1000 евро, да е жив и здрав. Семейството на шедата чакмака, 200 евро. Айде, фадес. Амано!
Шакир, мъртвочет, 150 евро дава да е жив и здрав. Иди кючек за него. Айде, Вучо, Роко! Айде, Рико, чек за Вучо, Роко! И сега как нас спечава! Евро от Войчо Роко, да е жив и здрав. Аличко иска да поздрави лично Войчо си Роко и Война Роска, като им пожелава само здраве, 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 повече нищо, само здраве. За войната, най-вече за войната, най-скоро да се върне, да оздравей, да е жива и здрава, да се оправи най-бързо. Един кичек за тях, най-хубавия кичек на оркестър. България 100 евро са изпратили. От Бати на Абичко и Кака Севджан 100 евро да са живи и здрави. Едно малко по-дълчи за тях. Thank you.
Благодарим. Бати Айхан и как Айсел. 200 евро, да сте живи и здрави. И вики чеки за тях. Класи и от негото семейство 150 евро, да е жив и здрав. И ни хубав кишек. Стоп, стоп! Айде, кате, кате, Катерино. Яша. Яша, кате, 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 Катерино. И кате, кате, и Барбало. Kate, kate, yes. Айде гостите от Белгия и от Свищов. Yes. И. Здрасти. Яша. С. 300 евро от Грудочена, Денис и Миглена. И от Денис. 300 евро, да са живи и здрави. Айде, Ник Гючек. Стоп. Не. Окей. Бати Лхан. Идемата. 50 евро.
așa. E așa, e. S, O, I. Zeko Igner, Bat Igner, 150 euro. E așa. E no in disco. Kapur Hayat Aşım 150 euro od Aşım 150 euro od Hayat Haide, Uceta! Haide, Uceta, Kicic! Oh,
Сашево! Давай! Айде, Сашево! Чек! Чек! Ашев от Ферхат и от неговото семейство. €200, €250, да са живи и здрави. За най-добрия тираджия Европа, България. Един тираджийски гичек. Айде, оркестър. Здравей! Аличко! Милени и Лина, 250 евро да са живи. Здравей! За вас нещо? Мариана и Светан, 200 евро. Ало, късам, с тази чанта стои до мене. А, така. Един лек кичек за тях. Бъдете живи и здрави. Ще минем по масите по-бързо да стане, да може да има време за всичко. Зелкерчо, здрасти, бате. Сто, 200, 300, 400 евро от семейството на Зелкер, да е жив и здрав. Браво. И един хубав кичек за него. Зелкерчо.
Disco'nun annesinden, o disco negotu semestro, 150 euro. За Юсейнчо специално, за племенника и ни хубав кючек, айде оркестър. Благодарим, бъде жива и драма, моето момиче. От Илио и от Илдиска 150 евро. Иди хубава ключеки за тях. Иди ключек. И 50 евро от. От Елхан, от негото семейство 150 евро. Да. Давай реки чек. Назлавлавас. Изеро назлавлавдан саосу. От Мекресин, от Наргис, 150 да са живи и здрави. Един кишек за тях, Левски мамо. Selam aleyküm. Oradan mı gidiyor? Çantada tıkladı beni.
От Ели и от Сиса 200 евро. Фадиес. Това е сигурно един човек, който е влюбен в тебе. Влюбен. Няма нищо. Айде. Тум до ба там ба ба тум до ба тум ба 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 евро из оркестъра. Персиан и Сузан 300 евро. Мети Тайфа 2. Айде Мети Нага. Мелиса, 150 евро, да са живи и здрави. Давай, същия кичек, ама с солото вече. Аз се с макъвам паста и ебедили си.
Ben sonra yiyeceğim. Olmaz. Отписер от негото семейство 150 евро. Ерсинчо 150 евро. Ало, късъм с кутията. А бен битвинг еше само кутия режат. От Ерсин 150 евро. Двеста евро от банана. И 200 евро от галето. От тонито 150 евро. И никому кишек за цялата компания. Феимчо. И от него 200 евро, да е жив и здрав. Айде! Еша! От Сал Мирко 150 евро. Айджан Паяка 150 евро. И никого кишек специално за цялата компания. Левски. Левски.
А сега останаха най-шантавите приятели. Айда! Айде, приятелите на Алишко! Най-стабил ли е? Денис и Севи, 200 евро. Връщам си думите назад. Значи днески ги чекаме да се подложи с акордеон. Айде да. Стига сте с врати, бе. Джеси и Мирал, 200 евро. Айде ги чек. Левченска състезателка, ама направо не знам какво става. Искам Хачко, Бати Метин, Шишо, ела ти, защото не знам какво става тук, брат. Не знам. Thank you.
Благодаря. Летели му капала. Ахр, пързър, ай. От кувшиката Фили 100 евро. Да е жива и здрава. От Инес. 200 евро. От Денис. Александров. 100 евро. За Александров и Риги Чеки. Област Сашево. Сме забравили някой, ако има някой. За сега няма. 5 минути почивка по една цигара и пак ще продължим след малко.
Üzerine Yonal için gelsin. Aramam sormam bir daha. Yalvarsan Allah'a. Ere. Haydi bakalım ere üzerinde. Çağırsaydın gelmez miydin ya? Senin için ölmez miydim ya? Dünyayı ters etmez miydim ya? Aramam, aramam, aramam. Aramam sormam bir daha, yalvarsan bir daha. Çıkmazsa gece sabah aramam. Peşinden geldim kaç kere, dünyamı yuttu bir kere, kırıldım sana bir kere, haram. Yunan'a gelsin, bütün kumbaraya gelsin. Ben de seni ya, çok özledim ben de seni ya. Aramadım ben de seni ya. Aramam, aramam, aramam. Aramam sormam bir daha, yalvarsan bile Allah'a, çıkmaza geceğim sabaha, aramam, hiç aramam sormam seni hiç. Leylek baba bile geldi, gözyaşlarım sererdi ya.
Şeybo Hele Postele Dobre, postele Kaçko Ela bat La Bebeğim Aydın За юналичката От проповчетката много специално Bir istemiz vardı.
Küçük Deniz için gelsin, prensesimize gelsin. Vardı. Evet. Küçük kızımıza gelsin özellikle. Haydi bakalım. Romale, romale. Haydi.
Hajde mama na te, a ne ište ti ti te. A ti pa to tamo ko ti ta ti ta ti ta. A ne ište ti te mama, car car ta ti, a ne ište ti. A ne ti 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 ta pala kata kata ko paso ak se mali. A ne ište ti mas, a ne vete na kose. Kasa, če! Точки специально за оркестра. Яша. И една сигара. Yavaş ve çap, yavaş ve çap.